Изследванията сочат, че най-голямо е шумовото натоварване по булевард Априлско въстание – 68 децибела, което надвишава с 8 пункта граничните допустими стойности, определени в нормативен документ на Здравното министерство и това на околната среда и водите. Причината района да е толкова шумен е, че там преминават транзитно почти всички автомобили по пътя Русе-Варна. Надграничните стойности са регистрирани и по улиците Дунав и Велес, съответно в района на блок Ягода и училище Христо Ботев. Там са измерени 67 децибела. В 9 от пунктовете също има висок шум, но в по-поносими нива. Експертите посочват в мониторинговия анализ, че автомобилният трафик е основният фактор за шумовото замърсяване в града, като се посочват и мерки за ограничаването му. В тази насока през годината в община Разград са ремонтирани компрометирани пътни участъци за близо 200 000 лева и са засадени дървета по поречието на река Бели Лом. В ход е и паркоустрояване на зелените площи в жилищен комплекс Орел и в междублокови пространства, както и изграждане и възстановяване на Южния парк. Ремонтирани са също така тротуарни участъци за насърчаване на пешеходното движение. Извършване и непрекъснат контрол на паркирането, особено в зелените зони.